Здравейте, аз съм Беатрис от Автокъща Факт и днес ще ви покажа няколко коли, различни като характер, различни като бюджет, но с едно общо нещо. Всяка една от тях може да стане ваша с първоначална вноска от 20% и месечен лизинг през Амиго. Без банки, без доказване на доходи. Хайде! Това е нашата Hyundai Kona 2024 година с бензинов двигател с мощност от 147 конски сили. Автомобилът разполага с изключителен набор от екстри, сред които мултифункционален волан, система за контрол на скоростта, система за подпомагане на спирането, система за контрол на спускането, Apple CarPlay, Android Auto, безжично зареждане на мобилното устройство и още много други. Oh yes! Този автомобил е 24 900 евро. Може да го вземете през Amigo лизинг срещу 750 евро на месец.